Варна и от Вселената. Души събрали се тук на тази прекрасна наистина духовна територия във Варна. Безкрайно съм щастлива да мога да споделя мислите си и сърцето си с вас за тези няколко часа. Безкрайно радостна наистина, още от сутринта я усещам. И явно усещайки сърцето на всеки един от вас, който се радва се, че ще бъдем заедно. И още от изгрева усещах един прилив на красота, на енергия. Наистина, това е най-прекрасното, което може да бъде. Когато душите общуват, когато обменят не само знания, защото на нашите лекции няма да придобиете само знания, но тази любов, която и Георги, и всички ние излъчваме. Благодаря. Слава на Всевишния, че ни е събрал, и мога да се обърна с едно старо обращение, обаче да го изпълним с ново съдържание. Дружина вярна сговор. Тази дружина вече е от духовни хора, които вървят неотклонно по пътя към светлината. Както неведнъж съм казвал, не е голяма философия, казвам за онези, които не са чули. Светлината е Всевишна. Всички вървим натам, няма друг път, няма друга пътека, няма друга река, която не тече натам. Всичките реки текат нагоре, към Всевишния, не надолу, надолу текат на земята. Всички текат към извора. Защото извора ги е там и те сега се връщат при него. Само че когато вървим такива отделни индивидуалности и личности, едните вървят с лице и виждат светлината, която свети горе. Всичко тя е като един най-силният и най-мощният магнит. Всичко привлича нагоре. Но другите се обърнат и с гръб. Ма пак вървят нагоре. Няма на къде да отидат. Едната малка такава прашинка, която е метална, няма ли огромния магнит да я притегли? Ще я притегли. Ама прашинката има лице, ама има и гръб. По-добре с лице да вървиш и да виждаш, отколкото с гръб. С гърба спъваш се, падаш, ставаш, докато някой не ти дойде и не ти каже: моето момче или момиче, обърни се, само от едно обръщане ти трябва на 180 градуса. Това е тъй наречената промяна на съзнанието. Ново съзнание трябва, ново нещо. Без тия нови неща не може да направим една крачка. Всеки ден виждам хора, които наистина са си променили съзнанието, и хора, които се смятат за духовни, а не са си го променили нищо, на нито една йота. Йота, знаете, е най-малката мерна единица, да кажа. Еврейска. Оня ден, със Силвина случайно виждаме на едно място, от тесента не съм го виждал, на един мой приятел, братовчет. На обикновен човек, на обикновен работник, обиколил света. И сега като черно работник, разбира се, кой ще го вземе там за нещо друго. И вече прехвърлял 60-те. Бяхме един-единствен път да си пием кафето и минералната вода на една маса. Миналата година през октомври. И аз съм го забравил. Аз и по външен вид изобщо не си, как ще се сеща. Хиляди хора виждат. Изведнъж той влиза вътре в ателието на моят приятел и вика: аз съм еди кой си. Вика ми: вика, това е братовчет. Така ли? Да, сещате се. Започваме да си говорим най-различни работи. Той още продължава със старото съзнание. Не обича този политик, не обича оня бизнесмен и така нататък. Не е длъжен да ги... Аз съм длъжен да ги обичам и да ги понасям. Независимо какви са. Той не е длъжен. Обаче, за едно нещо ми хареса. Вика: Георгия, миналата година, като си поговорихме, знаеш ли, че аз от няколко месеца вече съм вегетарианец? Ти ли сутрин, обед и вечер, месец, това на вас? Не бе, вече. Как този човек с обикновено съзнание за мене, изведнъж се обърнеш само за няколко месеца и само от един разговор, за един час бяхме заедно. И ставам и вика: твърдо не ям никакво месо.
И чак сега разбрах колко леко се чувства човек и че вегетарианството е много по-ценно и важно от месоядството. Той го каза така, както аз ви го казвам. А има хора, които са много интелектуални, 15 език, много интелигентни. Или си мислят, защото интелигентно значи духовност, но интелект може и да е религиозност и суеверие, и атеизъм, но в никакъв случай, ако няма у него малко духовност, не може да се нарече интелигентността духовност. Затова има разлика между интелектуалец и интелигентен човек. Интелектуалеца, ако е интелигентен, е най-добрата комбинация в света. Най-добра, по-добра няма. Значи става кандидат светия. Защото знае нещата. И на практика, и на теория, и всяка. И ги спазва. Спазването е най-важно на законите, които се казват морално-етичен кодекс на Вселената. Ще говоря простичко и ясно и общодостъпно, както винаги съм говорил, за да може да ме разбере всеки един, дори и децата. Вече съм казал на много места, че без морал няма здраве, няма живот, няма бъдеще, няма нищичко. Свърши времето на неморалността, за която се пише още в Стария Завет на Библия. Че ще дойде такава неморалност и тя дойде в момента и е на върха. Тя седи на един хубав трон и човечеството я ръкопляска и се радва. И ни казва, че това е демокрация. Казва, че това е прекрасно. Замазват ни очите с ред милиони глупости. Но това не е според морално-етичния кодекс на Вселената, нито на природата, нито на Всевишния. И лично аз не мога да се съглася и работя против това. Скоро ме попитаха, седиме пак и си пиеме кафето, една компания 5-6 човека. Георги, ти какво мислиш там за новите полове? И аз викам, момчета, всичко си е наред. Идеално. Мечтата на живота ми е да стана жени. И ме гледате. Да. И викам, понеже и Куба разреши еднополовите бракове, аз викам, започвам една прекрасна кампания за разрешаването вече официално и да се женят в църкви, храмове, манастири, казвам, синагоги, в катедрали. Човек е животно. Значи Дъдо Пешо те се ожени за кобилата си. Ял. И викам, имам една хубава кумшика Елза, има един док е такъв много голем, понеже жената е разведена, се ожени за кучето си, бе. Почвам. Това е прекрасни бракове. От цялата група 5-6 човека, един по-не ме познава. Виждам ме 2-3 пъти. И вика, нещо, Георги, да те попитам. Ти сериозно ли говориш това или на майта? Викам, не знам, да тебе как ти се струва? Те толкова значи му е промит акъла, че онова, което му се казва отгоре, той помисли, че аз наистина го казвам наистина. А аз чисто и просто, за да не кажа по-силна дума, чисто и просто една дружеска подигравка. Сама, което става в света, а това е описано в Новия Завет и Исус го е казал. Когато виждате неморалността на мястото, където не трябва да седи на най-високото място, разберете, че времето е дошло. Времето е дошло. Дошло е за абсолютно изменение и вече да се отсява зърното от плявата. Няма начин да не се отсее. Продължавам в този дух, защото тълкувам Евангелието, според един приятел най-добре съм го тълкувал. Не, има си свещеници, попове, има богослови. Може и да го тълкуват по-добре от мен. Но продължавам. Обикновено какво очаква човечеството, както очаквало преди 2000 години, слава Тебе, Господи, той, като дойде
Исус Христос като Месия, всичките евреи смятат, че това е юдейският цар, който чрез чудеса, работи, революции, борби, въстания и тем подобни работи трябва да освободи Юдея и Израел. Тъй като тежи римското иго. Кое им тежи на евреите, след като боготворят златния телец и материята повече от духа, а се подчиняват ни Йехова на един Бог, само който е визиран, направен от техните първосвещеници. По техен модел. Йехова такъв ли е? Нали всеки ден говоря с него? Не е такъв. А е чудесен. Истински, прекрасен, добър, милосърден, свесен. А не да държи за материята. И те за какво искат? Да си отидат римляните, да се освоят, за да ни им плащат данъци и да си направят законодателството както те искат. Но те имат законодателство според Моисей да убива с камъни, докато римляните все пак езичници много богове имат, но много по-висока култура и цивилизованост, защото тук така не могат нито да обесят, нито да разпънат, нито да изпратят човек на ешафота. Без присъда и без да изслушаме двете страни. Ага. Той е ли? Викат 20 човека. Да, той е престъпник. Веднага камъните и остават там. Без съчувствие, без съжаление, без никаква човещина. Господ ми даде преди една година, вика: синко, това човечество трябва да го научим на човечност. Нищо, че името му е човечество. И така. Идват Исус преди 2000 години, прочул се вече, лекува, всичко е точно. И кои идват? Еврейските революционери, наречени зелоти. Един от шефовете им е бащата на Юда. Симон. Нищо лошо. Юда е прекрасен. И аз си го обичам и го харесвам и си изпълнил мисията от та до я. Има някои тънкости, но няма да ви ги казвам. За мен не е предател. И заедно дете. Нали сега някой трябва да предаде Исус? Ще се падал на най-умния, най-свестия, най-интелигентния. Естествено, най-смели, като ще го направи. И така, идват зелотите и предлагат на Исус да се присъедини към тяхното движение, народоосвободително движение, партизани, не знам какви си, не ме интересува. Терористи ли са, какви са? Да се присъедини и да се бори заедно с тях за премахването на римското владичество. Исус им отказва. И те веднага: родостъпник, страхливец, подлец и предател. Мога да кажа същото за себе си. Че съм точно така. Родостъпник, предател, страхливец и подлец. Да. Казаха ми. 2000 години. Защото ме кани. Ела да се занимава с политика. Ела в тази бизнес корпорация. Ма вече като станах известен. Ела еди къде си да помогнеш. Но това не е морал. Аз правя новия морал и искам всички да го направят, за да бъдат здрави, богати и щастливи и да вървим към светлината. Те ме карат нещо да правя, което е останало с хиляди и милиони години. Борба, протести, работи, аз да викам, плакати да се накачам. За мен това са детски заиграване, да не кажа много по-силни думи за всички видове протести. По всякакъв начин. Протестирай чрез нещо хубаво, което можеш да го направиш. Знаете ли, ако не бях вегетарианец от 20 години, щях да протестирам против избиването на животни, които много ги обичам. Особено козлетата. Аз съм плакал за една от козите на баба ми. Толкова много я обичах, че когато заклаха пред очите ми и аз трябваше да я държа, щях да умра от мъка.
с усилие на волята издържах. Плаках през цялото време, докато Касапи ни прележе гърлото на козата, когато ме гледаше в очите със сълзи и мислеше, че ще й помогна, защото ние сме били години приятели с нея. И тя ходеше след мене като куче по цялото поле. Не можеш да пригръщаш и да целуваш животното и след това 50 или 100 ядета за Гергьовдан и за Великден да ги изколят и да ги продаваш, да печелиш. От смърт печелиш, от какво? Не от живота. Проглушиха света с баба ми това. Тя жени се, аз ни се сърди. Аз ви обичам. Такова съзнание има. Нейното съзнание е на 10 000 години. Моето е на 1,5 милиарда. Има значение. Нали? 10 000 години. Защо да се сърдя? Да, емоционална, чувствена, хубава, прекрасна, разбирам я. Но не искам да й помогна. И не казвам, че съжалявам. Имам съчувствие, но не съжаление. Смятат, че такива като мен, хайде да отидем да оправим света. И всеки иска друг да оправи света. Аз беше просто, затова исках да кажа. Когато виждам, че чума ли, има ли, няма ли, не ме интересува, но нещо става. Господа ще направя една жертва. Каква бе си? До сега съм ял месо. От сега, понеже избиват невинни животни, колят ги и аз ги обичам, спирам да месо до свършека на света. 1000 души да го бяха направили, 100, 10. Това е истината. Няма друга истина. Това е най-великият протест. Тишина, мир, спокойствие. И още по-великият е любов. Да им излъчиш добронаменост, доброжелателност и любов на всички, които вършат такива неправомерни действия против природата и човека, защото те чисто и просто не знаят. И понеже не знаят, затова сме ние за горе-долу да ги осветим. И когато отказах да се занимавам с политика, бях 1-2 пъти пред политици, да им говоря. Да им говоря простичко и ясно. Те говориха как ще премахнат партиите, какви групи трябва да се направи, как народът трябва да вземе властта. Прекрасни работи. Чист популизъм. Чисто и просто имаха его да станат политически началници. Никакви началници, защото всеки българин иска да е началник. Защото има пипе, разбира се. Но трябва да си притиска егото. Силвина ще говори за егото и ще ви каже, че егото е най-чудесно нещо на Земята и най-пагубното нещо на Земята и във Вселената. Без его не можеш да станеш личност. Дали ще станеш олигофен, идиот или професор? Само с его. Иначе не става. И лудия има его. И си държи за своите работи. Така е. Значи ставаш от индивидуалност, от вид, ставаш човешки индивид. След това ставаш индивидуалност, след това ставаш персоналност, след това ставаш личност и накрая ставаш виж аз монада. Да, и затова това е. Но щом станеш повече от индивидуалност и персоналност, а личност, егото направо го хваща за ушите и го слагаш отдолу за изтривалка и казваш, моето момче, тука, защото с тебе, който се направи изтривалка, става светия. Значи да си смириш егото. Не се иска на 0, а поне на, както съм казал неведнъж, на 33%, защото егото на Земята е следващият материал на нашите тела. Ако аз сега в момента пред вас си го смъкна по 33%, Георги Извърски ще стане невидим. Да. Това не е толкова трудно. Най-късно след 50 години или след 500, всички ще могат да го правят. Всички, които останат, нали, на тази прекрасна и хубава планета, която гледаме да я спасим. Това са кодовете на спасението и от тук почваме нататък.
Отказвам и веднага ми казват: Родостъпник, ти си никакъв патриот. Кой ми говориш за тях? Аз съм гражданин на Вселената. Да, обичам България. Обичам Албания. Обичам и Африканската република Джибути. По един и същи начин. А го направете като мен. Направете го, бе. Ако всички го направите, или повече от половината човечество, останата половина ще го приеме. Значи ще дойде рая на земята. Разберете. Всеки човек е ад и рай. Колкото повече рая има, т.е. оправиш се и станеш един честен, почтен, доблестен, айде според църквата, праведен човек, това стават все по-големи гъго, все по-голема общност и автоматически, без пушка да гръмне, без дума да каже и без аз да протестирам пред парламента, всичко ще стане. Тоест, съзнанието, когато натисне нашите прекрасни душички, депутати, министри и ръководители, които наистина ги обичам много, защото те наистина са чудесни. И това бреме не от всеки може да се носи и не е леко, нищо, че гледаме отстрани. Да. И Дълго Пешо вика: от селската кръчма, от село Чуковезя. И аз мога да стана министър на транспорта, бе. Абе, вие какво знаете за мене, бе? На 3 гроздови ръки. Да. Мога да стане и капитан на космически кораб. Само че на 5. На 3 иска на Земята да работи. На 5 вече иска във Вселената. Да. Емоционален съм, но свърши с моята деликатност, или поне гледам да понамалил съм, ама не искам да бъда груб и толкова лош, колкото мога да бъда, когато седя в моряшката кръчма и си пия узо промали с кафе. Пили. Правя реклама на узото и на кафето. Така. Това е истинският човек. Може да се държи и така. Но това не значи, че неговия морал не е на висота. И наистина съм виждал такива хора. Ама изключителен морал. До най-дребното е безупречен. Иначе се държи като бродяга, като клошар, като уличник. Да, направо гледаш и разбойническа физиономия. На една светла, чиста и прекрасна душа. Затова се и казва в Евангелието: Господ не гледа на лице, а на сърце. Свети апостол Павел. Цитирам. И така, нов морал, нова нравственост, нова етичност у всеки един от нас. Нищо не ни интересува. Другото всичко се ръководи и това, което се ръководи от най-висше място, както съм казал в една беседа. Вие мислите, че милиардерите командват. Тя във физически тела командва, световното правителство, подправителство, розенкройци, тамплиери, масони, надписи, подземни, надземни. Глупост. Всичко командва она светла сила над нас. Всевишна, която знае във всеки един момент какво и как да направи с всички тия неща по света, които ли се струват нередни и нелогични, но ги е оставила, за да може да си научим урока. Сега ще ви кажа как стоят нещата. Човечеството е трупало последните хилядолетия карма, която не е изчистена. Чисти се до някъде, но не може да се изчисти напълно, т.е. когато има една площадка да се строи някакъв нов блок, сграда, кула, заводски комбинат, трябва идеално да се направи на ниво кота 0 и изчистено всичко. Един камък да остане и да почват настрани да се слагат панелите, ще падне на една страна. Не става. Всичко се изчиства додолу. Каква е тази чистка, която сега протича? Цялата карма, която е индивидуална,
колективно и планетално, да се изчисти. И когато се изчисти, тогава почва всичко наново и става добре. Затова ще има катаклизми. Не искам да съм лош пророк, защото лошите пророци винаги са ги убивали. Особено из Палестина, там и по ния зими, с камъни. Ако беше преди 2000 години, сигурно ще да ми видят сметката, когато започвам така. А да им говоря, Исус казва, ако ви говорих по-земно, щяха да ме приемете. Но аз ви говоря по-небесно. Малко могат да разберат, като се говори по-небесно. Следователно, цялата карма трябва да се материализира. С тероризъм, с ислямска държава, с каквито и дивоти да е, лошоти и според нас жестокости, а ние сме си ги направили сами за последните хилядолетия, трябва да се материализира, но и за това има леки, ще ви го кажа. Кодовете на спасението са поради тази причина, тая беседа. Така. Материализира се всичко и става катаклизм. Тук вулканче, там пожарче, тук една хубава цунами, там едно прекрасно земетресение, всичко си точно. Обаче, има нещо, което са дали шанс. Тези неща ще се случат, но човек може да си спаси живота и здраве. Така ли? Така. Да, така. Може да не бъде на това място. Ще се случи. Но той може да не бъде там. Защо? Когато човек си промени собствения модел на поведение и съзнание, на мислене, когато не тъпче тревичката и мравката тук така, когато се отнася с уважение, още първата си книга съм го написал. От едно камъче, тревичка, рибка, птица, до човек и оттам до Бог, който е цялото, значи такова отношение имаш към Вселена. Не трябва като гледаш звездата да я обидиш и да кажеш, тази звезда по-слабо свети от оная. Всяка свети толкова, колкото е дал Всевишний. И това е обида. Ма знаете ли, когато в Пловдив говори за 120-те грях, един идвам аз, Георги, не знах, че това е грях. Ма много силен грях, бе, ти преморяваш ли се от работа? Е грях. Как? Караш и твоите работници работят извънредно. Събота, неделя, празник, плащаш им 3 пъти, 5 пъти повече. Е грях. Трябва да се спазват идеално природните и божествени закони, постановки и принципи, безупречно. И тогава стават нещата, иначе не става. В това съм се убедил. Стотици хиляди пъти. Не хиляди, стотици хиляди, да не кажа милиони. Аз. А за всеки един отдел. И тогава човек трябва да си изправи моментално поведението, защото той не говоря с една жена, какво беше? Крупие. Къде? В казино. Жена по цяла нощ. Права така. Господ е казал, като е тъмно, спиш. Като е светло, работиш. Като е почивния ден, почиваш. Може да работиш на 2 работи, но да се променяш. Но третата, или работиш безплатно, или не хващаш. Прости закон. Но не ми е ясно. Кога ще бъдат? Те са на земята, те са тук. Те у всеки са написани и се казват съвестни. Значи, ако всичко правиш по съвест, то е просто. Вижте колко е. Поне тази дефиниция ще я запомня. Това, което не иска да се случва на любимите ти същества. Не на себе си. Ти можеш да мразиш себе си. Имаше един Иванчо пиянист от нашата махала, вика, мразя човечеството, мразя света, мразя планета, мразя и себе си. Да, но любимите ти същества, а няма човешко същество, което да няма любими същества, както и всяка една животинка. Както обичаш децата, внуците си и любимите си същества и любимата, и не искаш косъм да падне от главите ми и отгоре камъче, така трябва да се отнасяш
към всички видове живи същества, ако не можеш, поне към хората. Най-напред отношението към хората. След това отношението към животните. Как ще заколеш? Как ще ядеш животно? Ти ядеш смърт. Ти участваш в планетарното престъпление и убийство. Аз не искам никой да направи вегетарианец. Скапайте се. Ако сте наистина прекрасни, чисти, ама безупречни във всичко и ядете само месо, като ви поднесат. Не убиваш, не го виждам. Ящи се. Видял съм един такъв свети. Не боледуваше през целия си живот нищо. Прекрасен човек, чист, идеален, отиде си с диамантената смърт, а деше месо до последно. Но човек, който обичаше всички, включително серийните убийци и терористите, както обичаше приятелите си, можете ли да го направите? Ако можете, да. Ящи. Ако не можете, го спрете, защото то ви кара на насилнически действия, на насилие и агресия. Когато човек поправи себе си, има една сила, която започва да го пази. Ще отида на центъра на урагана, там в окото поне е тихо. Където и да отида, ако трябва да се махна оттам, ще ме предупредят. Някой ще би извика по телефон. Ще се измести. Тогава ще се гръмне. Или ще дойде вълната. Да. Искате ли да бъдете предупредени? Искате ли косъм да не падне от главите ви на вас и вашите близки? Трябва да живееш безупречно. Трябва да спазваш новия морал, новата етичност, новото отношение между живите същества. Защото това е отношение на любов, приятелство и доброжелателност. Поне нашето отношение е такова, а отношението на другите към нас не ни интересува. Рано или късно то ще се промени. Няма начин да не се промени. Но ние трябва да вложиме. И учителя казва, старата любов ще отиде. Добродетелите са прекрасни. Любов, мъдрост, истина, благородство, благоразумие, милосърдие, щедрост. Но винаги има егоистичен елемент в тях. Имало е и сега в момента има. Не, толкова малко не има егоизъм. Егоизма трябва да го изхвърлим абсолютно. Новият морал е без егоизъм. Новата нравственост е без егоизъм. Новата любов, новата мъдрост, новата истина, новата справедливост, новата човечност е без егоизъм. Тоест небето иска да ни научи първата отгоре, първият духовен постулат или постановка, която слиза, да ни научи на безкористно отношение. Користолюбието е рожба на егоизма. Може би си мисля, че много хора, че това, което говоря, не е така. Опитайте. Аз не искам нито един да ми вярва без да опитам. Опитайте. Оня човек казва, без 6 месеца не ям месо и почнах да оставам хапчета. Чувствам се здрав, приятно ми е на 65 години, викам, усещам, че младея. Само месото е спал, не е спал алкохол. Не пуши. И друго. Вика, спрях да ходя на толкова много да работя. Намалих работа. И работата намалих. Значи преумор. А не да се юрваш и да работиш. За какво? Да не казвам, да не цитирам Евангелието, където пише за гнусна пешалба. Повече от това, което искаш и което ти задоволява напълно нуждите и 10% отгоре, вече говорят гнусна печалба. Ако наистина не го да раздадеш като благотворител. Пиши го, черно на бяло и го цитирам. На мене не ми е много приятна тая дума. Ама я казвам. Защото го цитирам. Иначе избягвам такива думи, поне аз да не замърсявам всемирното, истинско, вик пространство. Ще ви кажа, че сега вече кодовете на спасението, това е главният код, той е да се обърна мислено. Ще просто да работиме по съвест и както обичаме нашите дечица и внуци и се отнасяме към тях, такова трябва да ни бъде отношението към всички.
Дали го проявяваме или не, няма значение, но такова трябва да бъде. Трудно е, но не е невъзможно. Запомнете. И хората всички, ако не станат такива, каквито казвам, това е идеалният вариант, рая няма да слезе на земното кълбо. Кои са инструментите? Прости са. Те са у нас. Няма къде да се друга. Ама да отида да търся под вола теле. Ама да отида при Чичо Иван. И викам, абе Чичо Иван, я кажи, как нещо така да бъда здрав, богат, щастлив и да съм на далавера. Не може. Трябва най-напред да не си на далавера и като свикне с това състояние и ти стане навик, тогава изведнъж ще правя здрав, богат и щастлив. Сетих се за една притча и ще ви я кажа след малко, но да кажа инструментите. Да, колкото я помня. Инструментите са трите В. В, А, Б, В. Третата Б. Азбуката започва от втората Б, защото А е винаги светлина. В е онова, което е. Това е бъдещето. Вижте, В-то, като го погледнеш, е бременно и горе и долу. Материята е бременна отдолу, духа е бременен отгоре. Какво ще родят? Любов. И горе и долу. Ако не дадат горе и долу любов, а материята роди користолюбие, нали? И ниски пороци, алчност, гняв, завист, горделивост, ревност, чревоугодничество, мързал, лентяйство и не знам какви си работи. Материята като ражда тия работи. Да, тя е бременна пак. Новото е А, Б, В. Трите В са. Внимание! Всеки миг, всяка минута. Внимаваш. Абе дали аз се държа точно така, както бих се държал. Поне към родата, към свако си, към вуйчо си, към чича си, към далечите познати. Не да не говоря най-близките. Най-близките и пантерата си хали малките, ги пази, и ги гали, и ги ближи. Черта, дай кържаното животно света, черта. Значи, аз имам ли такова отношение или не? Напълно и винаги на щек. Все едно, че аз в сандала си имам габарче или едно стокамаче и като ходя, той ме посече. Георги, внимаваш ли? Георги, внимаваш ли? Георги, внимаваш ли? Да, бе, внимавам. Като се научиш урок и като ти стане навик, ще ми изхвърлиш, казва камъчето. Ще ти стоя в обувката, докато си жив. Да ме подсеща на щек, да съм буден. Това е разликата между спящи и пробудени. Спящи, ако спи наистина много дълбоко, той няма и да го усети. Той ходи като на сън. Внимание! Исус казваше, да внимаваме по два пъти и истина ви казвам по два. Избягвам да казвам по два пъти. Внимание, мога да ви кажа, ама истина ви казвам. Да, казвам я. Обаче, кой ще я приеми, кой ще я разбере. Затова избягвам да казвам. Всеки да си прецени, истина ли или не е истина. Внимание, воля и вяра. Но хората не са научени. Волята изисква усилие. Човек по принцип се ражда мързелив. Или обратно. Раждаш се трудолюбив. Детето иска да свърши нещо. Непрекъснато го паскат през пръстите и не му дава. Абе, дайте му бе. И къдъно или не къдъно, каквото и не, да действа. Казвам за 100 път. Гьобелс. Хитлер го пита. Абе, добре ли нападнахме изтока, там, руснаците, Русия, тя не превзима. Гьобелс му вика. Май фюрер, да действаме дори погрешно да е. Грешко, обаче важното е да действаш. Това също е космически закон. И грешките те учат. И те учат по-перфектно, отколкото добрите неща. Ако някоя хубава дама ме целуне, я запомня, я не запомня. Ама ако дойде някой да се досени, по-тъща работа. Такъв мъж си бил. И стани за мен. Няма ли да запомня аз, ако не за цял, поне за половин живот? Защото горчиви опит по-добре учи от сладко. Това пак го казвам за 100 ден. Значи, внимание, воля
и вяра. Така, миналия път казах, смелост, верност и постоянство. Това са инструментите на любовта. Смелост, вярност и постоянство. Но и това са нейни инструменти, защото отиваме към нея. Внимание на мен. Воля, за да направим усилия. До сега сме били мърди. Айде, да не казвам по-силна дума. Лентяи, такива мързеливци. Защо? Защото това, което е и духовно, то иска още по-голямо усилие, отколкото аз да донеса от извор или от чешмата 2 туби вода. Пиям пълни ги, нося ги, почивам, това е бе. Ама си мисля за други работи. Това е физическа нагласа. А психическата нагласа и на щек да ни държи. Вниманието и волята, усилието и накрая вяра. Онова, което искаме да станем, трябва да вярваме, че ще стане. Да. Цитирам пак Фюрера, който казва, че от малък е знаел, че ще стане велик. Независимо от черната стана или от бялата, за Господа няма. Изпълнили си му волята. Дали си от станата тая или тая, те приема горе. Я да видим как вика сега изработи, как изпълни задачата. Да? И това е вярата. Да вярваш непреклонно, неотклонно и да вървиш точно. Това са 3 работи просто. Внимание, воля и вяра. Нищо друго. И тогава вече, когато влизаш, оттам израстват и се развиват, иначе само са семена на смелостта, вярността и постоянство. В това трябва да постоянстваме. Любовта се показва чрез постоянство, не само чрез смелост. Смелостта е кратка, може за няколко секунди. Да скочиш с парашут, да влезеш в горяща къща и да измъкнеш нещо. Да. Тя е кратка. Постоянството е дълго и наистина това е атрибут на светии. И верността. Сега да ви разкажа тая хубава притча и ще дам думата на Силвия. Някога живели 3 момчета от една махала, връстници, заедно учат, приятели. Всичко е точно, израствали и като попораснали 20 и няколко годишни станали, решили да започнат да си търсят късмета. Защото техните родители, баби и дядо се върви да си търсиш късмет. И най-сетне те чуват го това всеки ден, вече пораснали, големи, пълнолетни. И те казват, дай ходи да си търси на късмет. И един старец им казва, виж, като там на морския бряг, в една дървена колиба живее един младец, той ще ви каже къде е късмет. Тръгват, върват и дена, морето, хубаво, виждат го тихо, спокойно, една дървена колиба, покрита с камъш отгоре, и пред нея седи един с дълга бяла брада на коленете, седи и гледа в хоризонта. В хоризонта нищо, седи и гледа. Бяла коса, дълга, бяла. Добър ден, дядо. Вика първи. Добър ден, дядо. Вика втори. Добър ден, дядо. Вика третия. Третия каза, той ги погледна и каза, момчета, седете. За какво идвате при мен? Да, така и така ли казаха, мъдър човек си, можеш ли да ни дадеш как да си намериме късмета и какво искате вие? Какво смятате, че е късмет? Какво смятаме? И те вика, вече си знаят какво е. Имат някаква цел. Ами здраве, богатство и щастие. Това ли? Това ли искате? И това е най-просто. Може да го получите. Рано или късно ще го получите. Аз ще ви дам паролата, кода, какво да направите. Сега, всички тия работи, които се ги изписвате. Значи, здраве, богатство, щастие
и чакате да се случи. Трябва да ги напишете някакво. И на нещо. Но да е по-стабилно. Тръгват си оттам, върват така по край морския бряг и най-нетърпеливия вика: абе, къде ще чака? Я тук камъни, пясък, хубаво такова равно е по-далече от морето, вълните се, къде там, тук, взима ни камъни, такива, колко човешка глава, нарежда и пише: здраве, богатство, щастие. Наредил ги, стане, чакате. Изписал надписа, служил до там, тръгва. Върват, на един път връщат се обратно и по едно време минават през една огромна гора, дълбове, букове, такива. И втория казал: бе, момчета, знаете ли какво? Не ме чакайте, прибирайте се. Аз тук на тия големи дъбици хубави ще взема да изпиша с един нож дълбоко и има да расте стотици години тук. Нали? Ще изпиша: здраве, богатство, щастие. Оставили го там да пише. Ден, два дълбая. Прибират се и третия от приятелите вика: бе, че изписаха дойде време и аз започна да пиша нещо. И обикали из гората момчето, всяка сутрин ходи, посреща слънцето, върти се насам натам и по едно време гледа една равна хубава скала, ама толкова здрава, че от нея правили хромени и воденичните камъни замеляни. Кой знае колко време трябва да чука с едно длето и си чука. Взима длето и чука. Не става. И после да пише обаче на скалата. Трябва да изпише здраве, богатство, щастие. И здраве, понеже се състои от 6 букви, 6 години по една буква на години. Той бил на 24 години, който изписал здраве, гледа 6 години, нали? Той станал на 30. Обаче здраве, не само получил здраве, ами започнал да усеща на хората какви са им проблемите и почнал да ги лекува. Да той каже това, но я каже това. Бе, народ почва да се стича, млад човек, обаче им помага. Лечител става. Изписа здраве. А вика: аз трябва да изпиша сега богатство. Да, здраве и аз така народа. Обаче като идва всеки ден хора, той няма толкова време и почва да изписва богатство. Обаче, докато изпише на скалата, една буква пише 2 години. Богатство, докато стигне до края от 9 букви, 18 години, станал на 48 години, изписва. И верно, потекло богатство много. Той после се чуди какво да прави. Защо? Защото и дава къл вече не само как да бъдат здрави, как да бъдат богати. И остава още една дума да изпише. Щастие. От колко букви е щастие? От 6. Щастие. Започнал той полека, обаче понеже от сутрин до вечер народ не има време да дигне глава. Я хапне, я спи. Не, народа прижда от всякъде. Наоколо. И той. Една буква я изписвал 10 години. 6 букви ги изписал за 60 години. Щастие. Като завършил и последната буква, щастие, изведнъж Господ го направил светия. Прочул се, чудотворец, всичко е точно. Щастие. На колко години бил вече? На 108. На 108 години бил мъдрец, чудотворец и светия. И идват и почва да го питат: как стана светия ти, бе? Нали, беше лечител, така да изведнъж стана светия. Ами вика: докато проумея какво е щастие и когато го проумях и го написах, Господ ме направи светия. Здраве, богатство, щастие. Щастието най-трудно се постига и се проумява с изключителна всеотдайност за другите. Той това им е казал. Работите за другите, безкористно. Не какво ще спечели. А наистина помогнете от дух, душа, сърце и воля на човека. Тогава ви се дават най-висшите неща. Иначе нищо. 6 години писах първия надпис, 18 години втория и 60 години третия. Така. Това беше притчата.
Ще ви оставя за домашно да направите тълкуването, защото не мога да ви издъвча нещата и да ви ги дам. Така. Помислете си за нея прекрасна притча. Тъй като трябва да знаете, че големите вълни зимата като дошли, камъните ги разбутали и ги завлекли след една година. Една година той бил здрав, богат и щастлив първия, след това вече спрял да му и си стал обикновен човек. Семейство, ядове, дечица, оня другия последния не се и нямал време ни да се жени, ни да се занимава със светски работи. Само помага на хората и дълбае надпис. Втория, понеже дъба бил малко извън главата, минали няколко години, една хубава буря, смерч торнадо, изкурва го, пада, идват хората, налязват и го изгарят. Он след няколко години бил здрав, богат и щастлив, и след няколко години нищо. Пак станал обикновен човек. На онзи надписа на скалата отива на вечността. Много, това е толкова на притчите, сега вече се досещам. Кратко, ясно и мощно като молитва. Добре, вместо вас. Аз ще кажа молитвата за човечеството и планетата Земя. Молитвата за България и молитвата на аватарите, защото гледам, че всички тук сте такива. Съгласни ли сте? Да кажа молитвите. Вие ги знаете, аз съм ги написал в молитвеника. Или да кажа само огнената молитва. Това е личната ми молитва, но вече съм я дал на обществото. Добре. Само нея ще ви кажа. Сутринта на избила казахме молитвите, тя, които ви казах ти. Написани са в книжките, всеки може да си ги прочете. Господи, Боже мой, Татко Вседържител, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Слава на слава, сила на силата, светлина на светлината, благодат на благодатта, живот на живота, мъдрост на мъдростта, святост на светостта, истина на истината, любов на любовта. Моля те, дари ме с могъщо здраве и могъщ живот, с могъща надежда и могъща справедливост, с непреклонна воля, с непоколебима вяра, с непоклатима мъдрост, с саможертвена любов, за да издържа огнената ти прегръдка, която ме прави винаги по-добър, по-силен, по-разумен, по-всеобичащ. Господи, нека бъда Твоят поток, чрез който текат Твоите слова, Твоите блага и Твоите чудеса на земята, за да може и това човечество да стане достоен член на най-разумното всемирно общество. Господи, Бог мой и Татко мой, Дух мой и Дъх мой, Твоята воля да пребъде. Благодаря Ти от дух, душа
ум, сърце и воля. Слава Тебе! Халом, халом, халим, халом, халом, халим, халом, халом, халим. Много е прекрасно след такава молитва човек, след това прекрасно сътворено свещено пространство, което се създаде тук, да продължи, но е доста трудно. Но с Божията сила и помощ всичко е възможно. В това съм се убедила неведнъж в работата си напоследък. А за днес моята задача е да поговоря за гнева, защото в работата си ежедневно идват хора, при които откривам, че това е основното нещо. Това преживяване, което те са имали сега и във всички предишни животи, което води до болестите. И понеже, както Георги каза, живеем в време кармично, сега се плаща карма и всичко се материализира от предишните ни прераждания, което носим в душите си, това е изключително важно. Скоро слушах и Лазарев, който говори, той казва за една година. Да, 2020 агресията ще ескалира все повече и повече. И аз го виждам, че това вече е започнало. То не се чува ли? Това не е от вчера този процес. Аз може би трябваше да имам микрофон. Защото гнева води до агресия, агресията води до жестокост и престъпления. И хората все по-трудно, дори хората, които се наричат духовни, овладяват гнева и агресията в себе си. А учителя казва, че първото, което ние трябва да овладеем, ако искаме наистина да продължим натам в развитието си, е гнева. Най-разрушителната сила, най-разрушителната енергия. И поради това, моите изследвания, всичко, което се случва около мен, явно Господ ми дава този урок и тези кодове, тези ключове, за да мога аз да науча и хората, които идват при мен, аз да им помогна, но да мога и да разкажа. Защото нещо, което си го преживял, ти можеш да го разкажеш. Нещо, което го виждаш всеки ден, ти вече го разбираш все повече и повече. И със всеки един случай на хора, които идват аз виждам различните проявления, как работят нещата. Така. Гневът е като една бомба с закъснител, която ние носим прераждане след прераждане, прераждане след прераждане, живот след живот. И нашата душа с един велик трепет очаква ние да намерим начина да обезвредим бомбата, за да се събуди Твореца в нас. И този Творец, от това, което сме ние, от останките на нашите грехове и от добродетелите, които в някакво семенце е заложено в душата ни, да извае най-прекрасната статуя. Значи, представете си двата варианта. Бомбата, която избухва с закъснител, но рано или късно, когато това е в подсъзнанието ни, когато тази енергия не е отработена, тя избухва. Няма начин и да я контролираш, няма как да стане. С контрол нещата не се случват. Убедила съм се с това, защото съм работила с много тежко болни хора и казвам, проблема е гнева. Ти си го потискал, ти си го изразявал. Независимо дали си го потискал или изразявал, той работи, той е в теб. Това е една бомба, която в момента, в който излезе, тя избухва и руши тялото, руши тъканите. Трябва да го владееш. И повтарям на хората, трябва да го владееш. Обаче виждам, че не го овладяват. Че отново идва нещо, някаква ситуация и те не успяват да се справят с нея. Виждам и какво се случва след това. При много хора се включва тая програма на самоунищожение, защото причината за рака е основно гневът. Силен гняв. Това, разбира се, е кърмично, нали? Нещо друго, което носи този човек. Но гневът е нещото, което отключва рака.
тази програма на самоунищожение. Особено когато човек знае, когато, нали, казано, и въпреки това той не положи усилия не го да прави. Въпросът беше, за да го открия и аз да мога да го споделя, в каква посока да положим това усилие. Как да го владеем, как да овладеем тази енергия. Така че да станем един творец, който вместо да избухва в него бомби, нали, да станем един скулптор, който с търпение, с постоянство изработва най-съвършената статуя на своята душа, работейки чрез добродетели. Така. Опит след опит. Значи много е важно. Георги каза смирение, търпение. Търпението е ключа, постоянството е ключа. Това, че ти си се провалил и отново се е случила тази ситуация, ти отново не си успял да се справиш, но го осъзнаваш, че аджеба, ето, нали, виждаш го, проблема стои, но ти вече осъзнаваш това проблем. Защото повечето хора казват, аз си се гневя. Голяма работа, нали? Ама не е така. Значи, всяко едно наше преживяване оставя следа не само в аурата ни, но и в телата ни, защото това, което излъчваме, ние него и привличаме. Аз излъчвам гняв. Нека да ви кажа степените. Какво привличаме? Слаб гняв, раздразнение. Привличаме същности от астрала, наречени аурни същности, които известно време може и да стоят в аурата, но много скоро след това навлизат в съответен орган, който отслабва енергийно. И там започват да се трупат токсини и шлаки, започват да се развиват бактерии и този орган започва да развива някаква болест. И колкото ние следващи пъти отново се гневим и гневим, тези същности на гнева, те се наричат същности, защото все още нямат толкова развито съзнание. Нали? Тези същности навлизат все по-дълбоко, все по-дълбоко, все по-дълбоко в тъканите, все по-дълбоко в клетките и човек се разболява и се чуди защо и ходи да го спасява някой друг, а спасението е в него самия. Когато ние изразим силен гняв, освен тези същности, ние привличаме и духове на починали хора, които навлизат и завладяват аурата. А когато имаме и тежка карма от преден живот, те не само, че завладяват аурата, но те навлизат и в центровете на съзнание, в висшия аз на човека. И този човек, казвате, загуби си ума. Ма как стана, какво му се случи изведнъж, както беше много случаи. Имаме деца на по 20 години, изведнъж здраво, право, всичко му нормално и изведнъж си загуби ума. Какво стана с това дете, нали? И майката се чудива при нас за помощ. И аз установявам, че освен в аурата тези духове на гневни хора, които са, дали са леморийски духове, дали какви са, дали са същества, които този човек е наранил, убил, изнасилил в предния си живот и сега те са с него. Учителя категорично казва, че когато ние имаме проявим престъпление в нали, предишен живот, съществата, които ние сме наранили, ни съпровождат. И то не е един живот, няколко живота след това те са с нас. Именно по този начин. Когато ние изпаднем в ярост, привличаме демони. Демоните са служебни същества на Земята. Те не са от човешка еволюция. И са тук именно за такива хора, за да ги учат. Нали? По доброзорния начин да ги учат. Тогава този човек буквално си губи ума. Казваш, той беше съвсем друг, какво му стана, нали? И винаги всичко следва след много силен гняв. Все повече хора с загубили ума си ще срещаме. Все повече агресивни хора. И миналата лекция говорих това, как да реагираме спрямо тия хора и така. Но сега искам за нещо друго да поговоря. Така. Кога се гневим? Животните, то дори при тях не е точно гняв, някаква агресия, да кажем, изявяват. И тя е за да се самозащитят. Между другото и при човека е същия механизъм. Първо, ние се гневим, когато имаме дефицит на енергия. Какво обаче значи това? Когато ние сме в града, когато сме заобиколени от негативни хора, ние имаме дефицит на енергия. Да, така е. Обаче това не е толкова важното. Защото няма как да си възстановим тази енергия, която губим, да кажем, от това, че сме в една неблагоприятна среда.
ако отидем на изгрева, ако се помолим, ако вечерта излезем с приятели, кажем си няколко хубави неща, посмеем се, всичко това, нали, отива. Обаче това, което истински изразходва нашата енергия, са нашите емоции, нашата нагласа, нашето отношение към нещата. Това как реагираме, дали се ядосваме, дали не се ядосваме, дали сме смирени, дали приемаме, дали отхвърляме. Всичко това смъква енергията ни. Но всъщност това, което най-много смъква енергията на човека, е именно защото ние, колкото повече се ядосваме и изразяваме негативното и сме в порока, всъщност ние се отдалечаваме от Бога. И именно това е причината човек да няма енергия, защото се е отдалечил от тази същност, която винаги... Това, между другото, е причината за енергийните вампири. Енергийните вампири са хора, на които тотално е прекъсната връзката с тази сила и с положителната енергия на космоса и с Господа. И те, понеже те това не го знаят, това винаги е някакъв тежък грях отпреди, те не го знаят, те търсят да се захранят енергия с други хора, нали? Понеже те нямат, отгоре не ги захранват. Та всички ние в една или малка степен, нали, тази връзка е така позакърняла, прекъсната и съответно енергията, това скоро във Фейсбук го писах, нали, представете си Слънцето, ако това е източник, ако това е Бог и всички планети, които всяка разположена на различно разстояние от източника и от Слънцето, така сме и ние хората. Колкото повече се отдалечаваме от Бог, от доброто, толкова по-малко енергия получаваме и толкова повече неблагоприятни неща ни се струпват на главата, повече изпитания, става тъмно, студено и човек почва да се оплаква и да казва, бе, защо така, нали, а пък всъщност това е причината. И с загубата на енергия, нали, и отделянето, това е нещото, което е коренът на гнева. Това, което изразходва енергията, ни казах, нечистотата и прекалеността. Защо се гневим? Това го разбрах много наскоро и всъщност, когато го разбрах, написах и тази формула на спасението, която всеки един от вас, ако желая, може да си вземе. Защото и за мен това се оказа ключът. Не само съзнателно, когато съм в будното си съзнание, аз да мога да се справям с тази енергия на раздразнението и гнева, но и в подсъзнанието. Нека да ви кажа нова скоби на нещо. Георги много пъти е казвал, че ни изпитват и наяви и на сън. И аз наистина го потвърдих това наскоро, че наистина е така. Значи аз си казвам, окей, аз вече съм смирена, търпелива, обичам хората, нали, общо взето така, докато съм в това си, докато не съм в спящо състояние, се справям, наистина се справям. И съответно виждаш и плодовете на това нещо, защото енергията започва да ти расте. Хората реагират по друг начин спрямо теб. Всичко се променя. Обаче се оказва, че трябва и на сън. Значи трябва и в подсъзнанието това нещо да се случи, тази промяна, тази трансформация. И ме изпитват по някакъв начин с нещо, което аз не обичам. Винаги така ме е дразнило. Това е да е чисто. Аз много обичам да е чисто и подредено. И попадам в ситуация, в която не е така. И съответно има някакво насилие спрямо теб. Нали, ти искаш едно нещо, а пък то не е така. И съответно на сън се разядоса. И си казах, ето какво е нещото. Значи и на сън ни изпитват. Тоест, целта е до дъно да освободим пороците и най-вече гнева. Така, обаче, това, което исках да, нали, най-важното, което исках да кажа, на какво се дължи гнева? Учителя много хубаво го обяснява, казва, че това е едно желание, също и други учители, Ошо, например, много говори за това също. Това е едно желание, един стремеж, който ние имаме, но понеже то не става, по една или друга причина, ние се ядосваме. Да, обаче откъде идва това желание? Защо ние имаме тези желания? Ето сега, примерно, много скоро имаше за всички нас много хубав урок, който бяхме, нали, там, откъдето идваме в момента, от този хотел. Много хубав урок за това какво правят желанията.
Значи, представете си един човек, чието желание, понеже е самотен, чувства се самотен, иска да има жена. Обаче, понеже много го иска и напъва, жените това го усещат и казват: чакай малко, това нещо тук има някакво насилие, нещо се опитва, нали, и всички бягат. И това нещо го наблюдаваме вече от много години, нали, при този човек. Това огромно желание да има жена и всички жени, които прекрасни, той ги харесва, но те бягат от него. Когато желанието, хубаво желанието, обаче когато ние много пъти се гневим, значи той желае нещо, гневи се, че не е така. Гневи се дори на жените, които му отказват. Те са виновните, те са лошите, нали? Почва да ги обвинява, да ги ругае и се гневи. И колкото повече се засилва това нещо, той вече почва да привлича тези същности, духове, демони и така нататък. И тогава това желание става в страст. И колкото повече това перпетум мобили, това нещо се продължава да се случва в този човек, амбиция, страст и така, и това нещо става пагубно. Но в основата на това желание се крие един страх. В основата на гнева се крие желание, но в основата на желанията ни е страха. Какъв е този страх? Страхът, че съм отделен, отхвърлен, недооценен, недоразбран, недообичан. Какво поражда този страх? Именно егото, което се отделя от цялото, от Бога, за да получи самосъзнание и осъзнаване, опитвайки плодовете на доброто и злото в себе си. Това отделяне е наречено първороден грях, който е основа и причина за всички пороци и добродетели. Понеже с нощи го писах, това е така, просто много точно исках да го прочета, точно както е. Учителя говори за това, че има две сили в нас. Едната е нашето его, той го нарича, не го нарича его, а лични качества. Когато личните качества, казва, вземат връх в човека над моралните, това поражда гнева. Когато его-съзнанието наделява над морала, това води до пороци. Ако гледаме и работим за благото на цялото, няма вариант този гняв в нас ще се стопява, защото те са две сили, нали? Той учителя много хубаво ги рисува. Те са две сили. Колкото едната е по-силна, значи колкото нашето его е по-силно, толкова нашите морални качества са по-слаби. И обратно, колкото ние повече се раздаваме, правим, работим за другите, помагаме, изразяваме доброто, правим добро, нашите морални качества растат. И егото ни започва да се смалява. Дето казва Георги, да го сложим долу като изтривалка. Така. И пак учителя цитирам тук. Значи его-съзнанието, не, това са мои неща, съм написал. Его-съзнанието, което живее в илюзията, че е отделено, поражда страха, страха поражда желанието, а желанието поражда гнева. Така. И учителя го обяснява така. Гневът е излишна енергия. Всяко желание, което среща препятствие, се пречупва. И тази излишна енергия отива към мозъка като топлина и избухва там като бомба. Тази топлина. Така, най-важният въпрос. Как да го владеем това нещо? Защото наистина е разрушително и така. В последната му беседа, къде беше на Ахтопол, там го споменах, искам пак да го кажа, защото е много важно. Имаше на една от предишните лекции, предишните дни, нали, то беше фестивал, едно детенце и водещата попита, когато има неблагоприятна ситуация, в която обикновено се ядосвате, как се справите, какво правите? И детето отговори, много спонтанно. Ами казва, първо се успокоявам, после почвам да мисля, защо се е случило това нещо, какво идва да ми каже тази ситуация. И след това действам, докато ние правим обратното. Първо правим, значи реагираме с гняв, с някаква реакция такава негативна,
После си казвам, леле, какво направих? Не трябваше така, нали? Трябва да се успокоя. Почваме да дишаме, да правим практики, да ходим, не знам къде, някой да разказваме на приятелки, нали, да не мине. И след това някой от хората може да се казва, това защо ми се случи на мен? Нали? Какво идва да ми каже? Няма случайни неща. Има школа в психологията, тя от Аристотел е тръгнала, нарича се катарзис, което на гръцки значи пречистване. И тази школа, която следва и Фройд, казва, че ние трябва да изразяваме гнева. Нали? Защото ако остане в нас, той ни руши. И заради това трябва, когато има нещо в нас, да го изразим. Обаче, повярвайте ми, това изобщо не е така. Това изобщо не е така. Това е наистина много разрушителна енергия. Така, Ошо говори за това, че ние трябва тези наши желания, защото казва, ние с гнева не можем да се справим, не можем да се справим с причината, желанията. И ние просто не трябва да се взимаме на сериозно. И това ми е на мен големи урок от Георги. Той нищо не взима на сериозно. Всичко е шега, всичко е леко, всичко е... Няма го това, нали, да забиеш, да почнеш да мислиш, да си трошиш главата. Защо така стана, защо иначе става? Приемаш, както децата. При тях всичко минава леко и бързо. И така и Ошо е съветвал неговите ученици, просто една игривост, една лекота, да не се стремим да спечелим, както и Георги, обаждат му се от някаква лотария или не знам от какво телефона, казва, искате ли да спечелите нещо си? Той каза, не, аз искам да загубя. Трябва да искам да спечеля, искам да загубя. Да, така. Сега, няколко неща, които казва учителя за гнева, така. Ако използваме правилно гневът, той ще се превърне в енергия на волята, в смелост. Това е от една беседа, гняв и страх, много хубава беседа. А страхът ще се превърне в благоразумие. Гневливият, щом почне да разсъждава, става смел, страхливият става благоразумен, да разсъждава. Когато гневът изчезне, оставя след себе си невероятно много енергия на милосърдие, любов и приятелство. Така. И какви методи дава той? Почнеш ли да се гневиш, хващаш лопатата и почваш да работиш градината. Защото земята, наистина тя изтегля. Първо, че самата земя така е създадена, тя излъчването, което има, ни зарежда, това е доказано и науката го е доказала за серотонина. Когато ние работим в градината, ние се зареждаме от земята просто се сработва този механизъм, тялото започва да произвежда серотонин, хормона на щастието и човек, нали, много лесно да се успокои. А от друга страна, полагането на физическа усилие, изразходването на енергията, просто ти изразходваш тази неотработена енергия на гнева, която вместо да избухне в главата ти я влагаш в мотиката и в това. Аз на времето в градината много работех, да ви кажа. Просто така, градината стана прекрасна, може би благодарение на тези мои раздразнения, които тогава се опитвах да се справим с тях. Така, какво друго? Учителя казва, хвани ухото си да мине гнева. Също, понеже казва, че в скулите има един център на човека, който е свързан с гнева, когато се разгневим, да си намокрим скулите с малко вода. Също, понеже гнева е свързан с раджас енергията, нали, всичко, което знаем за раджас енергията, да избягваме много солено, много люто, нещата, които стимулират тази енергия в нас. Също казвам, дясна ръка слагате на слънчевия сплит и броите до 10. Ако не помогне до 10, броим до 100. Дали? Ако не помогне до 100, продължаваме да броим. Така. После казва, представяме си 10 красиви, значи ако е жена, си представя 10 красиви момци, които минават покрай нея. Ама те са много красиви, като ангели. Ако е мъж, си представя 10 красиви моми, които минават покрай него. И всъщност с идеята, че красивото, чистото, това, което, нали, просто ако успееш да си го визуализираш това нещо, но най-важното е да внимаваш, да си наштрек, просто да хванеш момента, защото то тръгне да се развива, колкото и да си представяш малко по-трудно вече, но в началото, когато така човек се усети, ситуация, я да видим сега аз тук, научил ли съм си урока, така, много просто нещо. Помоли се, в момента в който тръгне тая енергия да набира скорост, помоли се Бог да ти даде успокоение. Така и аз нощи много се молих за един човек да се успокои. Така.
Също дава работа с цветовете. Казва, че гнева е червен цвят и заради това трябва да си представяме розов или светло-син цвят. Това са цветовете на Христос, на любовта. Представяме си душове или се обливаме с тях или по някакъв начин, нали, този цвят, тая краска да работи с нас. Съответно за страха дава жълтия цвят, който е нали, цвета на мъдростта, на разумността. Какво друго, нали, това вече от моя опит. Така съветвам и хората, които идват. Да внесем осъзнато, защото ние имаме 3 инструмента: ум, сърце и воля. Ума, за да разберем как стоят нещата, нали. Волята, да станем този скулптор, който ден след ден с малкото лице, нали, вая статуята на душата си, на добродетелите си в себе си. И съответно сърцето да, когато има ситуация, не само което въобще винаги, нали, човек да се стреми да излъчва това, за което Георги говори, да излъчваме добронамереност и любов към всичко, към всяка жива душа. Но да внесем осъзнатост, списък на хора и ситуации, които ни гневят. Защото те не са много. Обикновено са 1-2 човека, нали. Най-често са близките, защото там е кармата. Нали. Приятелите ни, те са някаква нова връзка, която сега създаваме и благодарение на нея ние вървим напред, но близките ни най-често това са кармични отношения. Иначе сещаме се за тези хора, правим се един списък и работим с прошката. И когато този човек отново ни провокира и нали, има пак отново някаква ситуация, в която той ни провокира, какво можем да си казваме? Аз го обичам, той е ангел, или той е детенце, толкова може, аз съм състрадателен и го разбирам, че нали, това е което на този етап този човек може. Аз го благославям, Господи благослови го и ти. И от този род неща. Но и много други неща, за да не се стига до тези ситуации, човек не трябва да допуска тази енергия да се разраства, нали, в такава степен, че дори да избухне в някакъв момент. И това, причината за това са потиснатите неща в човека. Заради това ние трябва да сме по-искрени хора. Както децата искрено си казват: това искам, това не ми харесва, а ние се потискаме. И колкото повече потискаме, ние задържаме и тази енергия в един момент може наистина да стане разрушителна за нас. Така че да не премълчаваме и спокойно да изразяваме мнение, да отказваме ако трябва, да не се стремим да контролираме, да бъдем снисходителни, разбиращи, да приемаме недостатъците на другите и така. И последния колко спасението от гнева е тази формула на спасението, така я нарекохме, която би могла малко да се промени, да не е само за гнева, но понеже сега фокуса ми е там, нали, искам да я прочета. Тази молитва или формула може да си я казва човек всеки ден, сутрин 1 път или 3 пъти, вечер. И наистина има много силен ефект. Така. Аз приемам и обичам моя гняв. Осъзнавам напълно, че в основата му е егото ми и чувството на страх, че не съм обичан, че съм отделен и сам. Но това не е вярно, защото Бог живее в мен и аз живея в Него. Защото Бог живее във всяка душа и я обича. Чрез Него аз съм свързан и обичан от всички. Защото Бог е любов. Страхът, че съм самотен, отделен, отхвърлен, недоразбран, недооценен, е една голяма илюзия. Защото аз съм любов и всичко е любов. Живея в съзнанието на единение и свързано с цялото и го обичам. И то ме обича. Благодаря на моя гняв, че беше мой учител по пътя ми към божественото съзнание, което ме учи на смирение и всеопрощение. Благодаря му и нека остане с мен трансформиран в чиста любов, мир, хармония, смелост и сила. Могъществото на любовта и единението с Бога. Господи, Твоята воля да бъде, благодарим Ти, слава Тебе. Амин, аум, аумен, амин, аум, аумен, амин, аум, аумен. Искам да
едно нещо, което наскоро има един човек, Христо Буковски, бях в Ахтопол и той беше част от групата, но не беше лектор тогава. И каза, няколко се интересува, мога да му покажа и други неща извън тези, които традиционно водят хората. И аз казах, да, окей, аз съм твоята публика, с теб съм, ще слушам всичко, което говориш, много ми е интересно. Така, защото има хора, които имат нужда да бъдат слушани. Така, и той каза, виждате ли там тези трите черти? Казвам, виждам ги, аз много добре ги познавам тези трите черти. Каза, знаете ли, че ги има във всички светилища на България? Казвам, не, това не го знам. Обикаляме светилищата, но не съм забелязала това. Трите черти от пентаграма на Георги Извърски, понеже си говорихме за дефицита на енергия, дълго това лято спях почти месец в купола на нашия център и там енергията е наистина много силна. Обаче наложи се, трябваше да се преместя, защото дойдоха и гости и си сложих трите черти под главата и под краката. И енергията беше същата, все едно съм в купола. Си казах, но как всъщност стана всичко? Връщам се аз от екскурзията от Бекликтаж с Христо Буковски. Казвам, Георги, ти знаеш ли, че във всички храми, във всички светилища ги има трите черти, които ти си сложил на пентаграма? Те обикновено или са три слепени камъка, един до друг, или буквално са издявани в скалите тези три черти. И той каза, да, аз това го знам, да, така е. Казвам, в това място, де живеем, не се чувствам добре. Какво можем да направим? Сложила съм неутрализатор от тези радиестезичните, които имам. Геопатогенни зони, неща, да, окей. Обаче има нещо, негативна енергия има в това пространство. Той казваме, много е просто. Рисуваш три черти на 4 листчета, той ги нарисува, сложи ги в 4-те ъгъла, след което аз проверявам с махалото и се казва, че енергията вече не е отрицателна, а неутрална към положителна. И това е историята. Може да си вземете, който реши, може да остави някакво дарение също, не е задължително, под чашката, под където отивате в ресторанта, си слагате, защото не знаем човека, който е изготвил храната, какво настроение е бил и какво се е случило с него. Или където сме, да хармонизират пространството. Защото се оказа, че в пространството, където ние живеехме тогава, сградата беше изградена от итонг. И съответно тая радиоактивност, неутрализатора не може да се справи с това нещо. Докато това нещо се справя с всичко, защото е божествено. Така, благодаря ви. Може би ще имаме време за въпроси. Как сме се време? Ако някой наистина има абсолютен специално въпрос, който нещо, не знам, на всеки някого нещо не става ясно, на друг не, но важното е онова, което е понучил тук, да го приложи. Малко толкова знае, толкова прилага. Не, имам 2 чувала знания, но тях хващам душите и толкова прилагам. Нищо, тези чували изобщо само ми тежат. Да. А това за трите черти, най-напред, когато ми го казаха, и случайно съм на гости, и момчето не беше в ред. И Войчо му чака да дойде кола от психиатрата да го прибере. Очите му се въртат, всеки един лекар знае като погледне. Психиатрите, невролози. Поглежда човека в очите. Очите не може. Имате една вибрация, човек е неадекватен, да не кажа луд. Ненормално. Дори той самия да не изглежда така. Аз съм виждал човек, който се връща от пустинята и е седял там година, 2, 3 или 4, без да си идва в България и по тия ширини или от някъде от другаде, където направо си е ненормално. Доктор вика, този човек трябва да се лекува тук 1 месец, за да свикне, че той се държи нормално, адекватно всичко. Да, вика, ама не е добре. И му давах на едно листче, направих 3 черти на това момченце
то към 17-18 годишно, но викам, слушай, дъжд 45 минути в дясната ръка. По едно време идва бързата помощ с решетките, влизат двама, на които им се плащат 30% опасни, носят усмирителни ризи под мишница, нали? И влиза един доктор. Малече, ако ние двете години до него. И ето санитарите си изпълняват службата. Нали? И бодигардови, и секрети. Тия, ето, няма това лава. Влезнаха. Да. Момчето си седи там, колко ние си пиеме случило чай. И те викат, къде е? То седи си мълчи, на него сме му служили чай. И вика, кой е? Трябва да видим името ти, имена тук, това съседите са се оплакали, има оплакване, трябва да го приберем. Всичко е точно. Според законите, нали? Не според законите на човечността. И Войчено вика, ами той юнак е. И доктор отива, почва да го гледа. Аз викам, доктора, виж го момчето, ме прегледай. Изглежда ли ти, че трябва да ходи от тук в психичното заведение и там да седи една седмица или 10 дена за ремонт, както вие обикновено прибирате хората. Аз го знам. И по 20 дена са седели мои приятели. Ама нарочно. Не иска да си изкарват нормално. Трябва задължени са да бъдат луди. Това е много интересна тема, но не мога да кажа. Защо? Защото всички, които са вършили тази работа, полудяват, ония, които са останали нормални, трябва да се направят много. Че психически, когато си виждали извънземните явления, и те са откачили, нали? Защото иначе, ако не са откачили, аз да влезе, аз трябва да се направя на му. Ние се хептен по-лучше ме сметнат. Значи всички полудяха, само той е нормален. Значи той е ненормален. Така. Ще ви кажа още една древна тайничка. Така или иначе да направя някакво подарчета на вас. Знаете ли? Преди да получите нещо, казвате на великата светла сила, слава какво искате? И моментално преди това благодарите и след това благодарите. И десятката не се ще. Благодаря ти, Господи, да. Искам да имам много БМВ. Благодаря ти. Минава един месец. Пирала БМВ, един милионар отвъд Америка вика, абе, Георги, слушам ти беседите си, чуда какво си направя парите. Абе, верно ли? Обичаш такива германски коли, БМВ ти карам тук, ама какъв цвят? Не можа да разбера, па не исках да те питам, исках да я изненадам. Казвам теоретично, нали? Но ако го поискам, мислите ли, че няма да го получа? Лично аз вярвам 1000%, че точно така ще стане. Не се ще видим. Нали? Видяхте ли какво е? Внимание, воля и вяра. Наистина не се ще. Но не искам никой тук така гола вяра да хваля. Благодарете преди молитви и след молитви. Господи, благодаря ти с отваряне на очите. Аз му викам доброто. Той вика доброто. Синко, благодаря. И после ми се кара. Те и да ми пие. Ако съм бъркал нещо предишния, на сън. Така е. Това са си семейни отношения. Всеки си има семейни отношения с Господа и аз сега не искам да ги разказвам тук, че толкова народ. Ще кажа, тя гледайте и Георги, какво прави и какъв. Нали аз съм не послушал. Крайна сметка. Това е истина. И не искам да кажа, че не съм. Единственото, като те осени духа, вече си друго. Не, вече си обикновен човек. Ай сега. Отивам сега, пием си кафето. Сещам един приятел за да бе, аз ти дай 2 лева, ако имам ще му дам. Ако няма му дам. Но ако имам доверие ще му дам. Иначе ще кажа, дайте те почерпя една минерална. Дай, това е. Ако ги изхарчи за глупост. Така е. Значи, трябва да продължаваме да внимаваме и то е изключително много. Във всяко едно наше действие, защото на земята се гледат действията, а нашите чувства и нашите мисли не се виждат. Ама те са толкова важни, колкото и действия. Защото дори да не си направил нещо тук, но с мисъл си го направил и с чувство,
И когато мисълта и чувството са събрани в едно, няма начин да не се материализира някъде в Вселената. Просто няма начин. Казах едно време на един писател: абе стига, бе, ти вика, всяка една сцена уби по един. Ма ти си убиец. Как, аз всичко пиша, нали, това измислих. Нищо не измисляш. Всичко става и се материализира някъде другаде. Поне на Земята на друга планета, като нашата. Ти там я напълни едно гробище с мъртъвци. То става, оля, но викам, как пишеш така? Ще пишеш в името на светлината, на живота, на хубавите работи. Стига до тук ми влезе. Само ти преглеждам, аз не ти чета произведението. Как? Как ще ти? Така е. Да, значи затова трябва да внимаваме. В мислите Исус е казал на апостолите си: гледат хубави мацки минават, жени там. Те се поздравят сега, млади мъже. Той само да си помислите с някоя жена, да я пожелавате, вече сте били с нея и ви пишеме, Господ ви пише, Отец ми ви пише грех. Това е, веднага, так, край. О, нищо друго, само мисъл. Да не говоря за чувство, да го дадеш, нали, или да направиш някакво действие. Затова мисълта е изключително силна, особено когато човек е в човешко тяло, но ако знае как да овладее и как да направи лазерен лъч чрез сърцето и волята си, и тогава ставаш чудотворец. Силгана вече е много е чудотворка, не се шегува. Аз виждам последните 2 години, но това е от небето се дават тия способности и лека по лека вървиш натам. С една молитва и то с енергия стават неща. Едно е, правиш масаж на човека, но може да му направиш същото оздравяване само с мисъл. И това вече е съвсем реално за повечето хора. Така, но време рядко са. Има хора, които рядко са лекували, но сега вече много хора започват да го могат това. А има напоследък 1-2 души, които ми казаха: аз почнах да материализирам нещо, което не ми трябва. Викам, това не ми трябва, то изчезва от къщи и край, повече го няма. Не го изнасям да го хвърлям в кофата за буклук. И някой път нещо, като ми потрябва и си мисля 2-3 дена, на 4-тия ден нека да из къщи намирам. Кой го донесъл? Питам домашните, питам. Никой не знае, всички дигат ръмена, а го има. Ама аз 3 дена си мисля, че това добре е да го има. И изведнъж се появява. Значи има по-големи чудотворци от мене. Това е самата истина. Но те не се показват пред никого за нищо. Тихо и скромно си живеят и просто ме питат. Ами аз им казвам, да, това се материализира. Нашите желания, нашите мисли. Колкото повече Земята пътува, Слънчевата система пътува, галактиката пътува към центъра на Вселената, толкова повече тия неща ще стават ежедневие. Защото има на места, където са в планините или някъде има места такива, където наистина като стъпиш на мястото и като си помислиш нещо, веднага нещата се материализират. Но те са обикновено в глухи, недостъпни места. А има и такива места точно съвсем близо до Кайлас. Това е свещената планина. Където един мой приятел каза: материализирах камъни, защото камъни ми трябваше да наредя. Смисъл. Мога ли по този повод да споделя нещо? Моля? Да споделя нещо. Да, може. Чести почитания за вас. Имам честа да ви познавам точно от една книга от сферата на светлината. Присъстват на една ваша беседа. Ако се спомняте, във Велинград, в Юндола се срещнах. Да. С една моя приятелка. Беше интересно, цяла вечер и разказах на терасата на едно заведение за вас. И помолих да отидем на Юндола, за да ви покажа самата местност. Тя живее в Германия. И когато отидохме на Юндола, вие бяхте до един щанд и аз казвам: ето, това е Георги Изборски. Вие ни отделихте 3 часа и беседвахме заедно. Това беше изключително. По повод силата на мисълта, искам да кажа. Вечерта говорих за вас и на сутринта вие бяхте на Юндола. Нито сме се чували, аз не поднимам телефона. Изключително благодарна и за вашето време, и за нашето. За което благодаря, че отново... И аз ти благодаря.